Здравейте, пътювалци! Тук сме в зоопарка на Ловеч. Ето го Антонио, искаш да ви мечките. Ето го и Криси, ето е баба Меца там. Мой да я видите. Къде ни гледа? Антонио, ако искаш мой да влезем вътре да видим дали ще ни направи нещо. Баба Меца с медеца. Не ли тати? Не, той обича мед. Обича мед? Да. Добре. Не обича ли хора? Я виж как се... виж как се плези. Как си сега, като Бейли и като Рим. А сега напишете в коментарите колко пъти се споменава името на Антонио в този клип. Петлела. Виж, Криси, тук има паун. Видиш ми го? Ето го. Пелюна. Ето уйти. Не знам, някой го е хванил сигурно. Някой е хванил? Сигурно. Виж, има синьо. Има. И гати. Ето, дай му телевичка е така през дупчицата. Да видиш как ще я клъвне. Хайде, дай му телевичка. Ето идват. Така бутни му през дупката. Сега и го той идва. Айде бе! Папки! Айде папки! Никай. Не е ли гладен? Е, този виж как те гледа големия. Виж каква корона има на отгоре. Има ногти. Има ногти. Има ногти. Май. Опасни. Айде да видим долу коста. Има и други животни. Антонио, виж там какви има. Гледай. Какво има тук, Криси? Зайчета. Виж какво пише? Домашен заек. Ето го зайко, байко, папа. Папа. Тревицка, виж. Ела да виж как папа тревицката бъде. Виж как папа тревицка, виж как папа. Видите ли? Много е яко. Папа тревицки. Много е развълнуван. Ето ги, татко, тези, виж. Ето ги пауните. Мама си го пипни. Кой е това, тати? Как се казва това? Фазан? Ловен фазан. Виж, иска нещо да папа. Дай да му дадем едно листо. Иска да яде нещо. Дай да му дадем листо. Иска си и листо. Ловен фазан. Ето ти едно листо. Ще го вземеш ли ловен фазан? Вижда се, и това не му халесва. Иска друго е листо. Моите не иска да ми клъвне пръста. Антонио, ела подай пръста си на това. Ела, подай го. Това е ловен фазан. Криси, ела да видиш фазана как хапе Войчо, ела. Ела, виж. Ела, виж как фазана хапе Войчо. Виж сега, гледай. Боли ли? Не. Не, да няма зъби. Антонио, това е по нашата... Мой да го хапи. По нашата част. Взимаме го. Антонио, длъж камерата. Аз ще го взема. Длъж сега. Взимаме го. Това може да мала. Гледа странно. Антонио, нещо си отваря устата. Мой би иска да ме изяде. Може ли да ме подгони? Ще става майка. Виждаш ли, има колемци, има бебенца вътре. Антонио, ето ги бебетата, елате да видите. Верно има бебета, Антонио. Има бебета прасета. Верно? Тук има още по-големи.
Чакай, чакай, майката не се знае как ще реагира. Ще тя ги пази. Вижте как ви гледат. Да ги пасим. Аз не съм виждал. Ето ги. Бебенце, прасенце. Ето ги. И тук има още малко по-големи бебета вече. А, виж, онова е с лозово отдолу. Бебе. Да се разбуди. Ема го погали. Ама не искаме. Виж как киха май. Бебе. Бебе. Кълка ли? Антонио. Ела да чуеш прасето как хърка. Праща, спиш ли? А, добре. Антонио, какво правиш? Цока ти пръста. Цока ти пръста. Да. Я му дай пак да видим. Избега. Плачите. Бягат навън, Антонио, ти ги подплаши навън в дивата джунгла. Избягаха. Не, телата гутница прасета. Срещи ги. Чакайте, баште. Фанали? Ето тук има. Ето това розовото. Само... Ама лекичко полека, да не ги плачи. Трябва да долу. Сега ще се опитаме да хванем едно прасенце. Да видим дали ще позволят. Ой, що си как те гледа или тази. Антонио ще се опита да хване едно прасенце за подарък. Ето е това дребното. Дето то се довери, нали? А! Виж там тече едно прасе голямо. Искат да спят гости. Искате ли погали? Хвани го, вика. Погали. Погалете голямото. То си... Всички бягат. Ето е това дребното можеш, манинкото. Няма къде не ходи. Ето това бе, виж как стои тук. Чакай, не бягай. Антонио! С лаци изпада в ужас. Ще нападне прасето, виж как... Виж как отвори зуровата си обаче. Иска да я напи. Какви са как тичат, като плюшени играчки. Мой да хваниш едно. Хвани го. Не бягайте, като кученца са. Това е емоция, това е атракция, господине. Това е за снимане. Криси, ела да видиш как цокат млякото. Ела да видиш. Виж как цокат мляко, ела. Виж, майката сега си ги нахвани. Виж, мама сега се опита да хвани едни плашета. Това знаеш си как... А, там си ги притиснеш въгъла ли? Това... Това няма хващане. Антонио, Какво стана, бе? Глай, хапиш ли? Да, много хапене. Това не е прасенци. Той защо му е разбит носа? Те са били. Той да не е боксер. Ти боксер ли си? Я, Антонио, дай да им те вече да гризне. Абе, знаеш какво? Виж, има семка. Виж, сега ще му дадем семка. Виж. Виж. Тук намерих едни семки, виж как се е чопли. Гледай, виж. Дай 5, приятелю.
5. Виж тук намерих една семка. Я, чакай, тук има още. Виж, къде си искаш да му дадеш семка? Той ще я вземе с лъка, виж, гледай сега, виж. Виж колко е, Антонио. Кой? Те не искат пръски, искат семки. Тия са обедени. Че нямаме едно лукче, да виж как ще го отворят. Много си има бунки. Ти защо хапеш, а? Виж, мене не ме хапе, защото му давам семки. А мен не ме харесва. Виж ако ще прави. Дай лапичка, дай. Как се нещо и как се нареди чака. Върнала се към тебе. Айде, Монка. Искаш и орех имам. Орех. Кой иска орех? Как се катерят? Виж ки зъби има. О, това те хапал. Ами знаеш как Виж, взе ореха и избега с него. Антонио ще теста зъбите на маймуната. А ви си иска да се запознаете, славей. Здрасти. Не, той да не подава, му даш му обелка. Той не е глупал, е. Ами не иска, то ме вижда, че му давам цели поди малко и... Не са глупави въобще. Иска да закапва се на Антонио и му го тега към клетката. Гаче маймуната. Прият, ще приемеш ли тая ноза от мен? Виж как гледа какво му е дава. Виж, става ли зята и не става. Да бе, виж как го проверява, гледай. Виж как гледа. А виж, той е малката. Майката го тероризира. Дори път го насам. Как се... Това сигурно е таткото. А, не, това е майка трябва да е. Не знам. Ето го мъничко. Тук някой папал. Ето тук. Я, много ли те гризна? Еми... Здравейте, здравейте. Виж какви ръчички има. да ги видим и тия малки. Да. Много интересно. Тук има още една семка, май. Ето виж семка. Ето на бебета. Я на бебета дали си я вземе? Семка? На бебето не даваш ли? Не му ли е разрешено още семки да яде? Айди бе, земия. Антонио, ти не си е... Чакай, че падна там. Той е взема през това. Не дава на бебето семка, виж колко маймуна. Иска само за нея. Виж как я били, гледай. И яде вътрешното. Ама не прекалявай. Със семките. Давай. Тая маймуна добре ли е психически? Как от мене, бе? Антонио, виж, отговаря ви. Това му е месото, къде си више там, къде е. Къде му дадат да еде. Ето го, той се събужда. Той е лъвица всъщност. Пис. Кой? Писи. Виж, Криси, какво е това? Илен. Ему пис. Ему. Давай. Как си казваш? Ето, иска тревичка. Ще ядеш ли такова, чекай? Идва към тебе. Ела да му дадеш трева, Криси, виж как яде. Виж, гледай. Гледаш? Виж, ламата идва. Лама. Ела да го нахраниш, Криси. Не, кай ти. Ето виж. Ламата не плюши ли бе? Еми, доближи се. Да, бе, да. Сега ще разберем, давай. Кой си ти? Изглеждаш ми приятел. Ела тук, не се слабувай. Той те хареса теб, виж как те гледа. Да, знам, иска да ме наплюе. Виж как си прави физиономия. Малко, виж му физиономията, малко като на Рим. Точно е. Нали? Доближи се да я погалиш. Виж как гледа с слати. Харесава я. Здравей. Прилича на Рин. Много. Ела тука. Ама виж, на мене не иска да ми обърне внимание. На тебе те хареса. Виж как гледа, защото като за Римка ти го. Идва тази другата.
А онова, щяло се прави така. Хайде, приятел, тревичка. Виж, Антонио, виж как ядем сега, гледай. Хрус, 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 хрус. Антонио, запознайте се. Викаш на римско традиция. Може да я погалиш. Хвани за ушенцата. Няма как да прескочиш, съжалявам. Е, така да. Има и. Ама той се е влюбил в тебе, виж как те гледа през оградата. Само при нея идва, при нас не ще. Е, тази сърничка е по-добро. Това сърна ли беше сега? Какво беше? Ему. Ему. Тему. Лайма. Лаби. Говори ми на палката. Да снимам бижоните. Еге. Взела си парички. С какви са големи? Ставай! Искаш ли прясно листо? Прясно листо. О! Идва Тему. Антонио, виж как тича Тему. Виж как тича. Защо Антонио? Викай Кризи. И Криси де. Ама виж как тича Тему. Еми да. Нали така се казваше Тему? Ему. Тему, Ему. Може ли на мен? О, как хрупа, чуй. Какво правиш, моето момиче? Ти си добро момиче, ма тя добро момиче, бе, гледай. Ти даже се радва. Ти си добро момиче, бе. Ела да седни си, ла. Ах, че готина, виж какво прави. Иска да се чуеше. Като домашна котка е. Взимайте се за чест. Като домашна котка, Ела да гледай. седнеш. Виж как се кефи. Еми, той котка. Да я погалиш и ти? Ако искаш я погали. Ай, подай пръст. А тя ще ти отхапе ръката. Не дейш. Виж как гледа. Защо О, погледа ме на мен? виж как ме гледа само вече. Ете, виж, тая лъвица. Според мен още е сънена. И ще се обърни му откъсни пръстите. Това ще е гати вайрал клипчето. Тук какво има? Тук е, виж. Тук има нещо голямо. Виж как е затворено. Сега си видим. Я да видиме. А, я виж тук. Охо! Тук две баби меци има, виж. Давай. Е, тук има още една. Виж сега как се... Виж тази долу. Къде? О! По-спала, чакай, аз да не си изпусна телефона. О, майче си. По-спала, не. Трябва да влизаш при мечките. Виж, Антонио, после записа най-скакъв си е. Е, това ще се вижда. В устата само как съм. Чекни душата обаче, сещат. Давай. Те май бяха будлугани. Ти това ли искаш да те лапи? Давай. Искаш ли... Такова. А, виж тук какво имаме, дупчица. Има дупка. Хайде, ще го галиш ли? Гледай сега, виж, аз съм говорещия с прасетата. Прасета, хайде. Виж, яш прасенце, яш. Хайде, вземи го. И ядат, просто го е страх. Виж, карат се за листото. Чакай, ще откъсна и на тебе. О! Как мляска? Познато мляскане. Ела да го видиш. Антонио, виж му кажа. Така ли? Антонио, я му дай така да им дали ще ги. Ама постоянно това е да хапа нещо да му се радва. Я ти му дай ръката, пък аз ще го погаля. Ти му дай да ти гризе ръката, аз ще го погаля. Магаре, ме.
О. Виж, дава ми, бе. То усеща хората, бе. Гледай, приятелче. Мама, види. Магадето. От Шрек. Виж как гризли Антонио. Виж как гризна му ръката и виж как се дърпа назад и та гледа странно. Лапаме. Ама и това с физиономиите на това. Забелязваш ли? Той като кучи. Види ли пича на римката си да не още назад и физиономията. Я тичай малко покрай оградата да видим ще тича ли с тебе, Антонио. Тичай. Да, като куче, бе. Като окапел, бе. Маха се плашка се на куче. Бау! Развълнува се. Бау! Развълнува се, приятеля, а? Емоции са за него. Напри ми камерата! Айде, чао! Ходи да паси стевичката. Айде. Виж това чака сестра ти, Антонио. Виж чака сестра ти да я да плюи. Я ходи, чакаш. Това плюише. Виж как ме гледа. Давай. Виж как се готви. Антонио, я иде до него. Ако ви наплюи, то плюе. Плюеш, нали? Виж как се носи очите. Според мен иска да наплюи някой. Плюеш ли? Не може. Това има по-големи зъбки от маймунката, не знаеш. Ела да видиш нашата конкуренция на мен и на тебе. По ядене. Ето е нашата конкуренция. Стани пътеланец, абонирай се за канала сега.